Едно. Здравейте, хора! Почваме първия ми клип на Майнкрафт. Виждаме. Сега ще идем малко да поплуваме в моя известен басейн. Не баш чак толкова известен. Това е моя свят, на който съм го построил с много труд. Това е моето куче Тоби. А това е котето на моя приятел, на който Фризо. А мой не е Фризо вече, не знам. Влязал е. Чакай ме, къде си? В басейна, бе. В басейна съм. Изгубих. Я? Боже. Идвам. Да разкажах. Чакай, аз къде съм? Аз не знам къде съм. Къде си? Идвам да те посрещна. Омъжен съм по две. И пак не съм къде съм. Ти виждам тетата. Айде, бързо. Айде, бе. Виж ми екипа. Ела да се облачеш. Айде. В цветните брони. Къде отиде, бе? Избери си тук цветно, дека е. Чакай се. Сега си взимам картата. Ще излезе, да знаеш, аз съм отвънка на моето дръвче, да знаеш. Където гледам. Добре, сега къде е басейна? Кажи. Ще ти покажа после. Ще си да... Ще си да до моето дръвче. Как се почина с лодката? Сега ще потом с лодка. Къде? Сега, хора, влизаме в моето... Ето. Хора, вижте какъв е хубав изгрева. Моя приятел идва. Гошо. Но тук имаме една жена. Ще направим едно хубаво скачане. Хоп. Едно хубаво скачане. Сега ме боди в басейна. Добре, следвай ме. Да, аз как си знах, че е тук некъде. Сега давай надолу. Къде е кучето? Това тук е стаята за медитация. Пари, бум, тум. Какво яде риба? Цигани. Ще идеме малко в градинката. Питома тебе, циганко. Циганко, искам да те питома. Хайде, фак, я ще гъпчу. Ще се нахрана малко. Накъде тръгнал? Моля, какво ми почна? Ледено купче да ям. Ледено купче, сериозно. Ма ти си на... Ма ти не си survival. Какво има? Човек! Влезъл в водата и сега не знам. Не. Бягай! Бе! Бързо иди да го снимаш и той е така. Марти! Бре, да го снимаш бързо, тичи. Ти не мърда, искаш. Къде ще те найда? В стаята надали се. Да. Дай да... Бе, човек, изгори се, бе! Ама не влизай в портала, че те... Бързо! Къде отиде? Ето го. А къде е Иди в портала? портала, иди в портала. Не влиза, че ще те сложи в никакъв си ще те... То влезе! Да знаеш, ама после те гретва в друг свят.
В ледена съм. Готино. О, това е надолу с главата. Да, ма. Това е надолу с главата. Хубаво. Бля, отрова. О, виж, това е... Мале, гледай какво готино. Супер! Хайде хора, много се извинявам, да ви завях. Сега ще идеме малко с лодката да поплуваме на Майна Ширайна. Не мога да кажем. А не, ке се плуваш това чудо. И двете. Да, обърни бе, човек. Леле, откъде. Гледай го тоя! Дай да ти покажа. Мръкни бърдовчетко поста. Леле, бара, не, дай го! Това тук са двете дръвче. Ние с моя брат сме ги кръстили дръвчетата на рипите. Но той играе с мене и в ада ще изривява нещо. Ще влеза при... Няма да влезам при него ти... Като се коти. Мукни, айде. О, по-готино. Ама виж това с главата надолу. Да, майде, влизаш и в това. Да дойдеш, защото и не... Давам бе. Давам бе. Гоша, кога се спреме? Да го качаме. Каква тая отваря? Каква тая отваря? Откъде? Това ти забавно. Откъде? Колко ми? А, не, 2 минути, слава Богу. Бъгна ми се всичко. Гола, бъгна ми се Майнкрафта, много извинете. Какво? Уля, беле, запознахме се вчера с тая майму. Не! Не. Стига. Човек песните сега стиенци. Аз имам кила. Не, човек! Ще живиш цялата гаща! Изключвам се Wi-Fi да не влизаш. Хайде хора, свършваме. То ми казва, че умрях.